Абе, днес щяхме да сме на сватба, ама ето към младоженеца. Гога, мога да се жребчо? Сега ще положи. Ами, вулката да му мисля. Праша, Гога! Да, Гога! Аз сменям свищи. Какви свищи, човек? Еми, има малко свободно време. Ко свободно време? Жени са днес! Колко време стана? 10! Ей, ме да варим, бе! Айде, ще направим да So